Време е. Твоят глас е важен. Гласувай за листата общински съветници от ГЕРБ с номер 19 в бюлетината. За още видими резултати в община Казанлък на 25 октомври, номер 19 в бюлетините. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте! Казвам се Ангел Апостолов Бойнов, на 32 години съм и живея в село Вошник, община Казанлък. Завършил съм професионална гимназия Иван Хаджиенов в Казанлък, а след това висшето си образование по електроника в Технически университет в Габрово. От 10 години работя в сферата на социалните услуги в частния сектор. Пряко наблюдавайки случващото се през последните години в България, а в частност община Казанлък и моето любимо село Вошник, съм изцяло обнадежден, че светлина в тунела има в лицето на политическа партия ГЕРБ. Темата, която лично мен най-силно ме докосна, е изпълнението на проекта за модернизация на градска пречиствателна станция за отпадни води, разположена в землището на любимия Овошник. Както всички знаем, в миналото пречиствателната станция бе сред един от основните проблеми на община Казанлък и нашето село. След поредица от граждански протести и сигнали до институциите, поради проблемите, които създаваше застарялата база на станцията, община Казанлък в лицето на госпожа Галина Стоянова предприе незабавни мерки. Преди около месец Стоянова, министър-председателят Бойко Борисов и министърът на околната среда и водите Евелина Василева откриха модернизирана пречиствателна станция за отпадни води в рамките на интегриран воден проект на община Казанлък. Съоръжението, разположено в района на Овошник, подобри не само начина на опазване на околната среда, но и качеството на ВиК услугите за 52 723 жители. Новата градска пречиствателна станция за отпадни води е най-мащабният проект, който общината е изпълнявала от инженерна, екологична и управленска гледна точка с инвестиция от 22,6 милиона лева. С реконструкцията и модернизацията на градската пречиствателна станция за отпадни води са подобрени експлоатационните съоръжения, подменено е основното електромеханично оборудване, което води до значително намаляване на разходите за енергия. В технологичната система на станцията са включени и съоръжения за отстраняване на биогенни елементи, азот и фосфор. Подобреното качество на инженерната среда посредством новата пречиствателна станция за отпадни води Казанлък води до повишаване качеството на живот и благосостоянието на населението, което ще се отрази върху икономическия растеж на района. С реконструкцията и модернизацията й се реши трайно проблемът с пречистването и заустването на отпадните води на град Казанлък и село Овошник. Направените иновации значително подобриха условията на живот в Овошник за нас, нашите деца, създавайки предпоставки за туризъм, отдих и риболов в пречистените води на река Тунджа. Моята надежда и тази на моите съграждани е, че хубавите неща за Овошник тепърва предстоят и аз съм готов да работя твърдо за това с помощта на колегите от община Казанлък и Общински съвет. За видими резултати да подкрепим листата на ГЕРБ за общински съветници, кмет на община Казанлък и кметове на населени места. Гласувайте с бюлетина номер 19 на 25 октомври. Време е. Твоят глас е важен. Гласувай за листата общински съветници от ГЕРБ с номер 19 в бюлетината. За още видими резултати в община Казанлък на 25 октомври, номер 19 в бюлетините. Купуването и продаването на гласове е престъпление.